Здравейте, уважаеми сънародници! Искам да ви запозная с нещо изключително интересно, което току-що чух по Евроком, където водещия показа на Ивелин Михайлов вестник, справка от вестник, в която 1990 година при население почти 10 милиона български граждани са гласували 6 милиона и някъде към 476 хиляди, и това е било 90% от имащите право на глас. А сега ми отговорете всички ви, как в момента, при положение, че имаме почти 5 милиона население, имаме 5 милиона и 600-700 хиляди гласували. Аз ще отговоря простичко. Всички, които са измрели, така и не са махнати от избирателните списъци и искат или не искат, няма как да не искат, защото са умрели. Измамника Боко Тъпото от ГЕРБ и другото грохтящо и по цял ден квичащо в парламента прасе, мазно, дебело, състроени уши, Делян Пеевски, ДПС ново начало, са вкарали над 1 800 000, може би дори 2 милиона и 100 мъртви души, че са гласували за тях. Ето това е трагичната истина за този така наречен парламент, в който освен мъртвите души почти 2 милиона, беше използвано масово, грубо, брутално купуване на гласове от кметовете на ГЕРБ и ДПС ново начало, които Делян Пеевски държи с компромати. За тях видяхте, че той е с компромат, включително принуди другия съпредседател, ДПС, да напусне поста си, да се оттегли от парламента. Където кметовете викат хора, представители от гетата, им казват, отивате и казвате в гетата, че или гласуват за нас и нашата партия, в зависимост къде имат предимство ГЕРБ или ДПС ново начало, и ние няма да ядете на работа, но ние ще ви плащаме 2 месеца с парите от временната заетост, все едно ще работите, чистите градове и прочее, ремонтирате, докато ви си лежите вкъщи. Отделно да не говорим за паричките, които второто грохтящо прасе Делян Пеевски похарчи, за да си купи гласове, включително на българи в северо-западна България. Разбирате ли сега за какъв парламент става въпрос? 1990 година, при почти 10 милиона българи, 90% от които са гласували 654 хиляди човека. Днес, при 5 милиона българи, гласувалите са 560 хиляди. Отговаряте ли си на въпроса? Всъщност, за какъв незаконен, престъпен, предварително купен и продаден парламент, престъпно създаден, става въпрос, и че всъщност нито Боко Тъпото, нито Делян Пеевски трябва да са в парламента и техните партии не трябва изобщо да съществуват. Сега отговорите ли си на въпроса? Погледнете справката. 1900, изгледайте видеото в Делници, предаването на Евроком, тая вечер с Ивелин Михайлов, където водещият му показа официална справка. 1990 година, при почти 10 милиона население на страната, 90% гласували. Знаете, тогава хората вярваха, че ще идва някаква демокрация, че има някакви промени. Всъщност имат 546 хиляди гласували. 90% от имащите право на глас. В момента, при 5 милиона население, има 560 хиляди гласували.
Сега разбирате ли защо тая власт е абсолютно незаконна, престъпна, правно нищожна и защо вие не гласувалите, които сте мнозинство? Всъщност имате право светкавично да сформирате преходно правителство на национално спасение или комитет за национално спасение, както искате да наречете, да прочистим държавата само в рамките на 3 месеца. Да изкореним тотално корупцията, да арестуваме, докажем престъпление. За 3 месеца арестуваме, докажем престъпление. Осъдим и изпратим в затворите тая банда стари криминални престъпници, политически крови и проститутки, да конфискуваме милиардите, които са откраднали, да ги върнем в бюджета, да унищожим корупцията, организираната престъпност и етническа така. И да се вземем светкавично да строим една уникална, високотехнологична, индустриализирана държава с роботостроение, изкуствен интелект, квантови компютъри с уникални, високотехнологични и свръхекологични фабрики и предприятия, да върнем всички почивни станции на работещите, всички предприятия почнат да работят много, които бяха унищожени, тия, които изпратят в затворите, да бъдат задължени в рамките само на месец и построят много, работейки ден и нощи. И да поставим начало работнически съвети, които да управляват. Не тия бандити. Да назначим във всички места страната по един бивш военен, да обявим извънредно положение, да вкарваме в действие военно-милиционния план, което означава всичко минава под контрола на държавата. Финансова система, здравеопазване, образование, стратегически отрасъл, предприятие, всичко транспорт, комуникация минава под контрола на държавата. Всички ли си запазвате работните места? Но вече всичко зависи от вас. Естествено, огромната част от данъците трябва да бъдат премахнати. Те са престъпни, правонищожни и незаконни. Задължително всички дългове, които са натрупали тая банда долнопробни престъпници, трябва да бъдат обявени за омразни и да кажем на тези, от които са ги вземали. Те не се използвали в интерес на народа, да заведат регресивни искове срещу тях, да си ги приберат от тях. Те ще са там да живеят в затворите, ще работят, ще ги плащат. Тъй като народа не е видял нищо от тези неща. Нищо. Ето ви нещата изключително прости и ясни. И сега искам да ви питам, някой от вас вярва ли, че имате законен парламент по това положение? Вярвате ли? Вярвате ли, че пътя на партия може да се оправи? Когато нормалните партии, които имат лидери, които искат нещо да направят, с по 10-11 депутата. И няма как да направят абсолютно нищо. Още 100 години им трябва, за да може да получат там 50, 60 или 70 депутати. 100 години! 40-50 избора. Няма как да се случи. Няма как с 10-11 депутати, дори 40, няма как да проведете на останалите 200, 220, 230 партийно, олигархично вързани мърши, които незаконно са в парламент. Ето показваме справката от 1990 година. 10 милиона народ, 5 милиона 420 хиляди гласували, това са 90% от имащите право. Значи реално 6 милиона. В момента имаме 5 милиона народ, а гласували 5 милиона 6. Живи и умрели. И въпреки всичко, знаете, че огромната част на народа, над 82%, не отиде да гласува за никого, защото така се превръща без да иска съучастник на тая банда престъпници. И второто, реално отивайки доброволно, без да ги гонят с автомати да гласуват, по този начин те отиват и предават своите права, свобода, суверенитет и своите от ресурси на земята ги предават на съответния партиен може, поради което губят правото да протестират срещу това. Тези, които са гласували, нямат правото да протестират. Това е истина. И като имате предвид, че в България през това време последните години
е извършен най-страшното престъпление, извършено на фона на партийното строителство. Това е най-голямата политическа измама в съвременната българска история. Това е измамника, фараон Костя Копейкин, който с присвояване на личните данни на 550 български граждани, включително умрели, отдавна умрели такива, мъртви хора, имена, адреси, лични карти, всичко, фалшифицира техните подписи, не провежда истинско учредително събрание. И отива измамва съда и прокуратурата и регистрира личния си бизнес проект в политическа партия. Целта е една, по поръчение на дълбоката страницка държава, която разкървам, доктор Милен Враговски, който го подкрепя и финансира, в фундацията, на който е бил Клинтън световно известният психопат, педофил. 46 пъти е бил на острова на Джефри Епштайн, самолета му Лолита Експрес и в апартаментите му в Манхатън да изнасилва и да измъчва малки деца. Илюмината и сатаниста бил Клинтън. Жена му Хилари Клинтън, знаете, включително създаде фалшив доклад да обвини Тръмп в някакви руски връзки, което последствие се оказа, че е бил съчинен от английски агенти. Тези хора са гърбом. Целта, която съм поставил, е една: да измами патриотите и радикално настроените българи, които са родолюбиви, да ги вкарат в матрицата, в определен момент да ги запоставят тотално и да приключат. Като служи като дясна патрица на Бойко, обаче в момента истината е, че Костадин Костадинов се контролира директно от Делян Пеевски. Как? Тъй като прокуратурата и следствените органи доказват, че голяма част от тия българи не са се връщали изобщо в България по време на така нареченото измислено Костя Копейкин учредително събрание, а други са умрели преди това. Залата, в която уж бил провел учредително събрание, където той твърди, че е събрал 582 човека. Също той се събира с няколко негови папи, тарикати като него. Събира само 100 правостоящи, няма как да събере 582 седящи. Няма нито една снимка от учредително събрание. А знаете, че Копейкин, който обича денонощно се хвали и да лъже гръмогласно, щеше да продължи ушите и снимките от това учредително събрание щяха да са във всяка една почтенска кутия на страната, на сайта на Израждане, да ви показва денонощно, а то няма такива. И понеже доказва, че е извършил престъпление, измама, създал личния си бизнес проект Пирамида, понеже той е фараон, решава да го регистрира като политическа партия, като измисля една перфектна престъпна комбинация. Регистрираме Пирамидата като политическа партия, при това положение лъжим хората с гръмогласни писъци, както ние ще го пратим в Белине, концлагер и прочее. Естествено, той е техен слуга. Всъщност те бягат да гласуват за него, защото ще правиш такива неща, насрочил вече някакви референдуми, да ги измаме, да получава все повече и най-редовно пари и власт. На това нищожество му трябват само пари и власт и трибуна да се показва само там, да се чувства велик, е абсолютно пълен смешник. Когато Марешки във Варна му даде един шамар, Костя Копейкин се напика. Да напика се. От едно шамарче. Марешки не го удрал сериозно. Ако го беше подкарал, днеска нямаше да го има. Щеше да е мокро петно на палаша. И с тази измама, Пеевски, понеже притежава контрол върху съдилища, прокуратура и служби за сила всичко, той в момента разполага с пълната документация за измамата на Костя Копейкин. Тогава Костя Копейкин го спасяват от Козик, обаждат се на съда по молба на Бойко да го спасят, да спрат делото срещу него за измама, защото според закона GDPR на Европейския съюз за личните данни на гражданите, го чакат 20 години затвор и милиони обещания да плати на всеки един от тях. На всеки един от тях. И в момента, между прочим, голяма част от тия, които са били използвани незаконно, са лъжи, част от тях научават последствието, че са учредявали политическа партия.
са информирали Европейската прокуратура, Съвета на Европа, всички други държави, всички други партии, освен представителите на Израждане, които копейки умишлено формира друга политическа структура в ЕС, за да не влезе в структурата, която Орбан направи, която наистина обединява родолюбивите, национално мислещи, отговорни европейски политици и депутати. Те са информирали всички, завеждат дела. Това нищожество и фарон. Това е единственият фарон в парламент. Костя копейки. Ще го усетят на много години затвор. Партията ще бъде закрита. Ще трябва да връщат ръководство, ще трябва да връщат. Те разчитат да ги върнат членовете, но няма как да стане, тъй като само единствено ръководство и най-вече той се използвали парите от субсидията, трябва да се върнат бюджета за сметка на тяхното лично имущество, може би някои от тях, заради това, че са знаели за измамата, не са информирали на време, не са съдействали. Е възможно и те влязат в затвора, не знам. Но това пък от своя страна ще разкъса оковите и ще освободи всички български родолюбци и патриоти, които той вкарат на тръста, за да могат свободно, ако е нужно дори със сила, да защитават правата и свободата си. И своя дял от ресурсите на земята, личния суверенитет, съгласно закона, суверенното право и естествения закон, които ги правят живи божествени същества, а не съгласно морското право от Мавротейския закон, който използват сатанистите, за да могат да проробят света. Това е истината, уважаеми сънародници. Призвавам всички, както членовете на Воинския съюз, всички заедно, тоталната битка за запазване на българския лев. Не с възраждане. Няма референдум на възраждане, подкрепете референдум. Мина и замина преди няколко години. Битката е за спасението на българския народ и държава, не за няколко партии. И за никакъв референдум на никакви партии. Битката е българския народ да покаже, че България се управлява от две прасета, които са доказани престъпници. Един от тях е списък Магнитски, втори и той може скоро да влезе там. Щатите е Тръмп. В Щатите вече не е Байден. Прегръдките с Працула фон дер Лайен няма да помогнат с нищо на Бог. И че докладите, които представиха в ЕС, за да бъде изработен такъв умишлен, фалшив, тъй като от ЕС накараха и Делян Пеевски и Борисов да се опитат да вкарат българския народ в еврозоната. Защо? Защото вкарването означава премахване на парите в брой и замяна на книжното евро, което ще бъде първоначално, с дигитално такова. Тоест с дигиталната валута на Централната банка. Тръмп забрани в щатите да бъде налаган дигиталния долар. Забрани да се работи включително по този въпрос. Защото това отнема суверенитета на хората, подлага на денонощен контрол, наблюдение, лишава ги от свободата им, от правата им, от правото им да казват истината и ги пробват. Там в момента щатите създават национален резерв от дигитални валути, криптовалути не е дигиталната валута на Централната банка, която няма нищо общо с блокчейн технологии. Това е една престъпна система, създадена за прода света. За разлика от тях, Тръмп е забрани. В момента създават национален резерв, така както имат златен резерв, от биткоин и няколко други криптомонети, за да може да гарантират свободата на гражданите. В същото време сатанистите в ЕС, това е последната опора, това е змийското гнездо на Европа, което се контролира от рептилоидите фондове, лондонското сити, където тия компании, които са разположени банки в тази квадратна миля на лондонското сити, не плащат никакви данъци по света, дори не се ръководят английските закони, те са неподвластни на тях, дори на законодателство. Лондонското сити е една световната тайна структура на сатанисти, илюминати и педофили, които искат да изследват и окончателно унищожат човешката раса, като оставят малка част от нея жива
за да бъде техни слуги. Това е истината, уважаеми сънародници. А сега си отговорете сами на въпроса. Наистина ли има, наистина ли този парламент е законен? С какво право тия гангстери, като изключим последните две малки в момента партии, Мечи Величи, с какво право останалите буклуци години наред получават огромни субсидии и са получили вече милиарди и са откраднали милиарди, като са на власт. С какво право ви говорят за избори, когато те притежават цялата власт, навсякъде са назначили свои хора от своите партии, те от своя страна са назначили пред себе си свои роднини, притежават всички медии, т.е. всички средства за масова дезинформация, съдилища, прокуратури, те организират, те броят и те определят кой уж бил спечелил изборите и кой ще го управлява. Това са банда престъпници, поради което са незаконни. Само тази справка от 1910 година и това, което те публикуваха, че колко народ е гласувал, ви говори, че са абсолютни измамници и че тяхното место е единствено за това. Всички българи, които имате възможност, участвате в всички протести, най-хубаво е те се превърнат в денонощни, не в такива време за 2-3 часа. 2-3 часа търкате си обувки и се превърнат в къща. Работя в международна организация от години, участвал съм в предотвратяване на граждански войни и конфликти в целия свят и трябва да ви кажа, че там, където народите излизат да защитават своите права и задържат 4 дни на улиците и площадите, няма правителство, което да оцели. Няма правителство, което да успее да оцели. Няма такова. Включително ще дам пример с бившия Съветски съюз, тогава, когато военните извършиха ГКЧП, за да успеят да предотвратят унищожението на СССР от предателя Горбачов и неговата еврейска съпруга и предателя Елцин, народът излезе на улиците, армията не реагира и Съветския съюз, една огромна могъща държава, се разпада. Той се разпада. Разликата с Китай. Платени от западните спецслужби, лидери на студентите, изкараха хората на площада Тяньанмен. Събира се китайското ръководство и каза така: ако ги оставим няколко дни, народът ще се увеличи, хората си помислят, че нямаме сила да спасим държавата, следва разпадане на държавата, на хиляди княжества, тотално междуособица и война, и държавата е приключена. Танковете и напред, иначе не чака това, което случи в Съветския съюз. И сега Китай в момента е най-великата икономическа и военна сила в света. Не Щатите, не Русия, да съжалявам. Защото не оставиха тяхната държава да бъде съсипана. Така казах, ако народът излезе и задържи 4 дни, няма правителство, което да оцелее. Особено, ако народът отиде в партийните централи да ги арестува. Добре, че има военски съюз, има дисциплинирана и обучена сила, която предотврати масовите погроми и жестокости, които ще последват, тъй като хората искат отвратени от тая мафия, искат да ги вързват между две коли и да ги разчекват. Да ги разчекват. Искат да ги бесят по стълбовете в София и Белград. Искат да ги слагат казани за боклуки, да ги палят с пенса. А нас не трябват живи и здрави, за да бъдат разпитани, да докажем техните престъпления, да ги осъдим и да ги изпратим да строят това, което те разрушиха, разграбиха, изядоха, изпиха, изсраха, откраднаха и внесаха по сметките си за днешните банки, за да го върнат. Така че излизайте дисциплинирано. Това, което величи и няколко други пресъдружни организации, неправителствени и прочие, подготвят за Брюксел. Съветвам всички българи, които сте там в този район, съседните държави, всички в Брюксел
за да изразите волята на българския народ. Влизането в еврозоната означава премахване на парите брой и налагане на дигиталното евро, за което ви говорят и Урсула фон дер Лайен, шефката на Европейската централна банка, Кристиан Лагард. Другата престъпничка. Тя злоупотребила 400 милиона от пари на френските данъкоплатци, които ги дава на един свой приятел, мултимилиардер Бернар Тапи. Урсула фон дер Лайен, като министър на отбраната на Германия, стотици милиони на немските данъкоплатци граздава на фирми на свои приятели и на фирми, в които работят децата й. След това не е избирана от никого, назначена от Билдерберг, едно от тайното общество, за шеф на ЕС, без да е избирана от никого. Независимо, че престъпленията от Сметната палата на Германия са доказани, че без търгове, без обществени поръчки, без конкурсия раздават тези пари, унищожава с преписката, те се назначават за шеф на ЕС, след която тя влиза в тайни преговори с Алфред Брила, шефа на Файцер, договаря си милиони комисионни по тайните банкови сметки и закупува по 10 лъжи ваксини, които вече медиите по целия свят наричат не ваксини, а системи за генетично редактиране и манипулация. А един преди 2 дни ви пуснах на телеграм канала с как един шефовете на една от тия фармацевтични компании казва, че те са под лъжата за тия лъжи ваксини, се вкарали платки, които да могат да ви управляват дистанционно. Тя закупува по 10 такива за всеки един европейски граждан, като без обсъждане в Европарламента, без искане на разрешение от правителството, които внасят вноските, от които се създава бюджета днес, за милиарди. Тези две престъпнички ви казват, че от края на юли държавите, които вече са в еврозоната, влизат в дигиталното евро. От края на юли влизат в дигиталното евро. Това означава, че България, ако влезе на 1 януари, всичко приключва. Нямате повече никога да имате пари в брой. Затова битката ще трябва да се води до край. Всички, които сте в Европа, имате шанс да сте в Брюксел, бъдете там. Изгледайте интервюто на Евелин Михайлова, делници на Евроком, днешното. Казвам точната дата, в четвъртък, в колко часа, 11 сутринта, всички там. От България тръгва конвой от 300, може би 500, може би 1500 на автомобила. От едната страна на колите облепени с плакати на двете прасета, където пише мафиоти управляват България, от другата, че български народ иска лева, иска финансово независимо и не иска да има нищо общо с тези престъпници. Народа в България, излизайки от стая 4 на улици и площади, всичко приключва. Никакво евро, никакво дигитално евро, никакво премахване на партия брой. Разобличайте всички тези престъпници ден и нощ. Най-голямото разобличение, че в момента нямаме легитимен парламент, е достатъчно тази справка от 1910 година, че тогава при почти 10 милиона население имащите право, 90% от имащите право на глас са били 5 милиона 420 хиляди. Тоест общо 100% 6 милиона. В момента при надали са останали 5 милиона български граждани, имаме 5 милиона и 600 хиляди, които гласували имали право на глас. Къде са? Уния от гробищата, 2 милиона, които са там. Така че време е да върнем цялата власт на народа, да спасим народа, да възродим всички предприятия, високо екологични, свръхтехнологични, нови технологии, които обаче се ръководят не от директори и всяки други глупаци, които дават пари и бордове на директори, от които огромната част са депутатите в София и шефовете на партии, които никога други не са отишли да видят за кое предприятие са, просто получават заплата там, от работнически комитети. Работнически комитети. Само за няколко месеца няма да може да познаете България, която ще се превърне в един истински велик земен рай. И всички съседни държави,
без каквито и да е било войни. Всички съседни народи ще искат да се присъединят към нас, за да живеят така прекрасно, както ще живее всеки един гражданин на България. Време е да я върнем суверенитета, правата, свободата и цялата власт на народа. А ние като не възложим задача, ще свършим всичкото, което е нужно. Лека вечер, уважаеми сънародници, Господ Бог да благослови всички нас и нашата прекрасна, велика и скоро отново свободна, суверенна, неделима, могъща и високотехнологична родина. Господ Бог да ви просвети, закрили и води по пътя и до утре, ако има такава възможност.